Здравейте! Здрасти! Дълго мислихме как да направим поздравления за Коледа и за празниците и решихме, че едно видео на нас двамата ще е най-идеалният начин. По-високо ще се свикнали да им се вика. Така ли? Да, по-високо. По-високо. И няколко лицеви опори. Това, което искаме да кажем е, че сме изключително щастливи, че март месец. Март месец. С някои от вас вече трета година сме заедно, с други от вас от март месец, с някои по-скоро, но това, което най-много нарадва е, че не сте само членове на клуба, а че вече сте и наши приятели. Много официалничиш. Така ли? Да. Добре. Ама това не значи, че ще правим много видео. Не, то ще си остане това. Много се радваме, че ви познаваме. Надяваме се да ви радваме, да сте доволни от това, което правим заедно. Правим го с кеф, правим го с много голямо желание и да знаете, че всеки един по-отделно вече му знам името. Което е изумително. Еми, това искаме да ви кажем. Избрахме това хубаво място. Може да са празници, но трябва да се движим. На половината път до Алоша сме, след малко ще се качим и догоре и избрахме мястото нарочно, да ви напомним, че сме в най-хубавия град, с най-хубавите хора и правим най-хубавото нещо, което може да се прави в този слънчев ден, а именно се движим. Може да разпространите видеото и ако някой има претенции, че не сме прави, да дойде да ми го докаже лично на мене. Пак се заяждаш. Естествено, аз такъв мъж съм, ако не се заяждам, то е типично. Ми да. Айде и жените се заяждат от мен да мине. Добре. Еми, това искахме да ви кажем, така че супер много се забавлявайте през празниците и новата година и ще се видим отново много скоро. Чао! Чакай по една целувка на кадърното. Е така, айде.